Здравейте, аз съм Бруталния и в този клип ще поговорим малко за голямата новина, която изненада всички днес. За неразбралите, Blizzard обявиха, че купуват няколко големи пиратски сървъра, сред които са Elysium и Warmain. За някои това може да е голяма изненада, но ако помните преди време, когато ги питаха защо не направят те сървъри на старите експанжени, отговор на Blizzard беше, че са изгубили source кода на класика. Сега ето, че след доста настояване от страна на феновете са обсъдили въпроса вътрешно и са решили просто да изкупят съществуващите сървъри, вместо да откриват топлата вода втори път. Но разбира се, тези сървъри не отговарят изцяло на стандартите на Blizzard, така че ще направят някои промени преди това, за които сега ще поговорим. Най-голямата промяна е, че няма как да си дадат играта просто така безплатно и за да играете в Elysium вече ти трябва да си плащате месечна такса, така както с нормалните сървъри на Blizzard. Но за сметка на това пък, те ще модернизират и оправят доста неща. Енджина на класически лоу ще бъде апдейтнат до най-новия, който ползват в Легион и всички модели в играта ще бъдат заменени с новите от World of Draenor. Добавят и някои от най-популярните текстури от новите експанжени, като Transmog, Dungeon и Raid Finder и новите раси. Даже и вграден Gearscore вече ще има, за да знаете дали някой е достатъчно добре облечен преди да го поканите в групата. Един от големите проблеми на класика е, че дигането на левел е прекалено трудно, така че вече всички герои ще почват с хералумите ми, които ще ви помагат да убивате мобовете по-бързо. Гаризоните от лот също ще бъдат добавени в класика, тъй като ще са много полезни за хората, които нямат време да играят. Вместо да трябва да ходите вие да райдвате, може просто да изпратите слугите от гаризона ви да го правят вместо вас. Това е което се споменава за сега в поста на Стив Джобс, но Blizzard обещава, че ще държат играчите в течение и скоро ще кажат още подробности. Аз лично съм много надъхан за тези промени, особено за това, че ще добавят пандите, които са ми любимата раса, но ми е интересно да чуя вие какво мислите за тези новини.